Общо взето, възможностите за купуване на птичка за домашен любимец са доста. Първото, което трябва да направите, е да обиколите зоомагазините, за да видите какви птици се предлагат в тях. Ако в даден магазин нямат сиви папагали и собственикът ви предложи да ви достави птицата, смятайте, че ще купите папагал, който не сте видяли. Много по-добре е да видите птицата и да я проучите преди да направите покупката. Отделете нужното време, за да посетите всички реномирани зоомагазини във вашия град и сравнете предлаганите цени за обучена и необучена птица, които се предлагат. Използвайте очите и носа си, за да определите дали магазинът е чист. Ако клетките са мръсни или купичките за вода и храна не са почистени, по-добре е да потърсите друг магазин. Всяка птица, която е преминала успешно през един внимателен оглед, най-вероятно е здрав индивид и купуването е добра сделка. Не е неразумно, ако тя бъде прегледана и от добър ветеринарен лекар, дори да изглежда напълно здрава. Помолете доктора да изследва изпражненията й за наличието на паразити и да преслуша сърцето й. Ако няма причина да се взима кръвна проба, като собственик на птицата трябва да избегнете тази процедура, за да предпазите домашния си любимец от излишния стрес. Пренасяйте птицата в затворена кутия или покрит кафес. Това ще я предпази от теченията и ще я възпре да не подскача насам-натам, което крие опасност от наранявания. Не бива да пренасяте птицата, ако вали дъжд или сняг. Ако го направите сериозно, можете да застрашите нейното здраве.